Казачки, виждате, че сега тегля Dream League Soccer. Много е яка. Насладете на клипчето. Така, това беше всичко клипче. Обаче след малко ще започне новата игра. Затова ще ви пусна няколко рингтона и дано да ви харесат. Това са мои лични, които на мен много ми харесват. Само да намеря. Ето това, например. Така, ето виждате, докато пусна един рингтон, приложението не може да се инсталира в хранилището. Добре, явно, че тази игра не може да се изтегли, което е много ужасно, защото сега аз не знам коя игра да се изтегля, понеже искам да гледате и да ви е забавно. Как играя, какво правя. Ще се върна, когато още не сме се върнали, извинете. Да играя на ето тази Fanatical футбол. Това е американски футбол и дано да се изтегли. Така. За жалост няма клипче, но още ще ви пускам ринг. Примерно е това. Това, дами и господа, е Need for Speed 2015. И... така, ето започваме. Така. И сега ще започнем. Първо е това. Така. Така. И така. Skip. Окей. Така. Сега вече започваме. Те шутираме така. И това сме ние, дами и господа. И те ме спънаха. Изминал съм 18 ярда, дами и господа. Така. Ако ви харесват моите клипове, абонирайте се за Blazeman, ако не сте го направили, и за това, и за Eddie Shadow Boy, и за Endertronic 120. Така. Те са много яки хора и надявам се да ви хареса какво правят. Така, давай. Сега. За малко ще спра клипа,
Така, хора, върнахме се. Така, аз тръгвам на там, за да я получа. Да събарам. И тяхна топка, за съжаление. Така, резултатът е 0-0. Още първата половина. Още първата част. И 12 ярда е изминало. Така, може да ви се струва скучно, но когато играете е много яка. Шестнайсет ярда е изминал. Хора, не знам колко ще стане този клип. Сега може би подават ни. Точно така, сега ще подадат на този. Той се открива. Тръгва и... Айде! Не! И това е тъчдаун, дами и господа. Тъчдаун. Тъчдаун. Сега те я шутат и вкарват и става 7-1. Те шутат. The save of the week. И аз тръгвам. 17 ярда съм изминал. Какво? Пак нещо. Сега ще направя един пас, който става грешен. И е тяхна топката. Насладете се на музика. Насладете се на музиката. Това е само рингтон, така че и сега ще свърши. Приложението за рингтонове, господа, се казва ZG. И ако ви харесват какви рингтонове има, го напишете в Google Play. Там може да ви излезе. Айде на тъчдаун, сега ще направят пак. Тъчдаун! Майна! Тъчдаун, майна! Лично това на мене много ме харесва. Трапам друид. И те вкараха. 14 на един хора. Какво да ви кажа? Сега половинка. Senior to my motherfucker to Добре, хора, ще спра да го правя това, защото искам да се насладите на играта. Ако не ви харесва, пишете в коментарите, аз нямам против, каквото кажете, това ще правя, стига да се абонирате за мен. Ако името забравих да кажа, пишете Светослав Илев и там ще ми видите страницата. И го спирахме точно пред това.
Good kick, естествено. Всяко от тук я вкара, майко. Така, аз трябва да тръгвам. Добре, аз тръгвам да ги излъжа, обаче то нещо на мен не се получава. Браво, бе! Какво? То тръгна да ме спъва. Не! Що толкова слабо? Тъчдаун! Тора, извинявам се, обаче това ще бъде всичко за този... Не. Да, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Бях Хак Игри. Това бяхте вие. Благодаря, че бяхте с мене и чао.